Здравейте, аз съм Симона Крастева и вие сте сар детектив. Емблематичният български художник и скулптор Стави Калинов и графика Венко Мадолев откриха съвместна изложба в галерия Millennium София. Експозицията е озаглавена играещия човек. Наши гости днес са професор Лубомир Стойков и Анна Банова. Здравейте, благодаря ви, че приехте поканата да гостувате в Арт Детектив. Под какви форми виждаме играещия човек в творбите на Ставри Калинов и Венко Мадолев? Ставри Калинов в някои свои интервюта се казал: аз просто си играя, не ме питай. С какво си играе Ставри Калинов в тази изложба? Играе си с техниките, с неговия ум, с нашия ум, с въображението. Той създава един свят, който е божествен, свръхестествен и трудно разбираем, защото Ставри Калинов не може да бъде вкаран в никаква общо приета норма. Той не може да бъде представител на типичен стил, защото той е новатор, той е експериментатор, той е авангардист, както самият той казва, създава много хаото и експериментът е чист изкуство. А с какво си играе Венко? Обединява ги експеримента и графиката. Графиката, неговия свят, какъв е на Венко? С експеримента той разчупва традиционната представа за графиката. Чрез литографията и техниките на модерния печат той създава един различен свят, чрез контраст и контрапункт между тази острота и топли пастелни сюжети и топли сюжети, като топлината между мъжа и жената, между рибата и рибаря, между спомена за стария град и птицата, полета на неговата душа, това е с което си играе Венко. Какви техники използва Стави Калинов в изложбата тук и в картините, които виждаме? Той има много богати изразни средства. Работи с топла и студена керамика, с бронз, с злато, с сребро, стъклото му е любимия материал, с акварел, с графика. Създател е на неговата уникална специфична техника калинография, която не може да бъде повторена. Той работи с чисто бял лист и парченца метал и клечки, и това е нещо, което е уникално. И друга техника – мухала, която е един голям вдъхновител за неговите експерименти. Но тук нямаме мухала, просто изложбата е по-скоро светска, градска, по-скоро представена е с живопис и класическа пластика. С каква палитра е представена живописта? С една много богата, сложна, колоритна гама, експресивна живопис. Това са с огнено-червени, златисти нюанси, пастелни тонове. При пластиката той работи многолико. От една страна неговите фантастични същества, които си играят с нашето въображение, от друга страна с класическите похвати на скулптурата. Той създава едни изящни издължени фигури при Дон Кихот и при женската фигура, изящна и деликатна, при Изидора. Професор Стойков, защо избрахте точно това име играещия човек на изложбата? Преди четвърт века написах книга за Ставри Калинов с наименование Калинография. Още тогава го определих като едно от най-силните убедителни доказателства на теорията на Йохан Хойзинха, една от големите теории на 20 век, Homo Ludens, играещия човек. Според тази теория, ние хората правим всичко във вид на игра, в това число изкуството, образованието, бизнеса,
войната, има театър на военните действия, например, и така нататък. Ставри Калинов е Homo Ludens в прекия смисъл на думата, защото той е играещ художник, който когато твори, играе, и когато играе, твори. Благодарение на тази игра, Ставри Калинов стига до тези удивителни негови находки, благодарение на своето безкрайно въображение, защото тук става дума за идеи и мотиви от света на приказките, доминанта като алегорията, иносказанието, гротеската, сатирата дори са много характерни за неговото творчество. Ако мога да кажа много накратко така моето определение за феномена Ставри Калинов, защото той е феномен в нашето изкуство и не само в нашето, и в цялостното изкуство на тази земя, Ставри Калинов олицетворява синдрома на тройното М, естетическия синдром на тройното М, който включва магнетизъм, който включва мистериозност, който включва меродавност. Да речем и да вземем на посоки втория белег, мистериозност. Тоест, винаги в неговите творби има една загадка. Една загадка, която обаче не те ограничава, а тя ти дава възможност да разпростреш въображение, мислене, съзнание, мечти в посока, в която ти си избереш. Ставри Калинов е необятен в това отношение. Той е един истински феномен и аз мисля, че благодарение на хора като него, изкуството продължава да бъде атрактивно, въздействащо и естетизиращо, защото в наше време това, което съм казал за Ставри Калинов преди толкова години, е още по-значимо, още по-важно. Той продължава да бъде представител на този естетически синдром на тройното М. Ставри Калинов е провокатор. С какво провокира вас? Мен лично Ставри Калинов ме провокира с удивителната си способност по един оригинален, понякога парадоксален, странен, екстравагантен начин да предава своите послания. Те могат да бъдат свързани с много важен, много тежък социален проблем, примерно като смъртта на дечицата преди години в тази дискотека, след което той направи постамент в тяхна памет, или пък с нещо, което кореспондира с детството му, тъй като той е бил много особен като дете, бавно и трудно е проговорил и до ден днешен той не обича да се изразява писменно. Освен това, той носи в себе си заряда на един магьосник, на един вълшебник, който по един наистина много сугестивен начин ни въвежда в своето царство. Това е царството на свободата, царството на бунта, защото Ставри Калинов е културен и естетически бунтар. Той е против установените норми, закостенелите догми в изкуството. Те не се вързват тези неща. Догма и изкуство. И освен всичко друго, е изключително изобретателен. Той може от абсолютно всякакъв материал да направи това, което повелява сърцето, душата, съзнанието му, волята му. Имате ли негова любима творба? Много са тези творби. Аз притежавам негови произведения. Преди години, когато пишех книгата «Калинография», Ставри Калинов ме помоли да измислям заглавия на негови творби и една от любимите ми творби кореспондира тъкмо с това заглавие. То е префарцунено сядане, така се казва. Това е една изящна статуетка на грациозна, много красива, много сексапилна и много
естетска поза на жена. Една жена, която е седнала префарцунено, но не в лошия смисъл на думата. Защото какво е една жена лишена от кокетство, лишена от усета за флирт и умението да бъде грациозна? Според Ставри Калинов, истинската жена се познава не по това какъв макияж се е сложила, каква дрешка е облякла, а по какъв начин тя сяда. Начина на седеж, на седене е изключително важен и аз затова тогава ми хрумна и той много хареса префарцунено сядане. Та това е една от любимите ми негови творби. Дон Кихот също, не мога да ги изброя всички. В галерия Милениум, колко негови картини и експоната има? Има около 54 картини, около 15 скулптури и 10 графики на Венко. Повечето са без заглавия? Повечето са без заглавия, защото той не обича всичките да са именувани. Иска човек сам да си интерпретира. Сам да влезе в вътрешния му свят и да си ги интерпретира. Как се възприе неговата изложба от публиката? Разбрахме как въздейства на вас, как ви провокира. Какво е вашето виждане? Как всъщност провокира гостите на събитието, хората, които посещават изложбата? Как провокира? Всичките бяха провокирани първо с тези негови чудни, приказни, фантастични същества. Просто шокирани са. Това няма да го скрия, макар че се познават някои от хората, които посетиха. Тя беше много пишна, изложбата беше много голяма, посетена от интерес да, имаше. Откриването и всичките хора, които идват тук, пак, въпреки че му познават творчеството, вау! Изложбата пожъна бравурен успех, наистина. Нямаше посетител, който да не е запленен от неговото творчество, но при мен индикатор винаги е отношението на младите хора. Тук имаше много млади хора, сред тях бяха и мои студенти по журналистика, по моден дизайн, от Софийския университет, от Художествената академия, от УНСС. И аз ги наблюдавах, само тях наблюдавах. Те не спираха да се снимат с неговите произведения и обикновено заставаха точно до най-провокативните, най-странните. Според мен това е критерий за безсмъртието на творбите на Ставри Калинов. Затова, че и сега той продължава да въздейства върху всички и особено върху новите генерации. Което е доста важно. Разбира се, все пак има заимственост. До кога може да бъде видяна изложбата? До 20 февруари. Има ли планове изложбата да излезе извън границите на България? Вечерта на откриването на изложбата бе съобщено, че следващата изпирка е Монголия, Улан-Батор, и това го съобщи почетният консул на България в Монголия. Така че аз желая успех, доколкото знам, последваща спирка ще бъде Италия. Да и пожелаем късмет, успех и българското изкуство и Ставри Калинов да се докажат, че те са космополитни изкуства. Те не са само за нашия регион, а за целия свят. Анна, какво предстоят да видят зрителите и ценителите на изкуство в галерията? Предстоят колекционерски изложби на Димитър Бойклийски-Мичи, на колекционерска изложба на Енчо Пиронков, млад автор Константин Жиков, също водиме преговори с Михаил Лалов, с Николай Алексиев, с Николай Панайотов, с Румен Статков и с Владимир Пенев. Сериозни имена в културата и изкуството не само в България, и извън България, така че ви желая успех и се надявам в бъдещи срещи. Благодаря. Това бе всичко от мен, Симона Кръстева. Не пропускайте да гледате Арт Детектив всяка събота в 19.30, както и да ни слушате във всички подкаст платформи.